Уважаеми професор Белоев, скъпи колеги, приемете моите и на академичното ръководство на Икономически университет Варна сърдечни поздрави по случай 75-та годишнина от създаването на Русенски университет Ангел Кънчев. Днес имаме достатъчно сериозно основание да ви приветстваме за достойно извървения път в образователното и научното поприще. Поздравяваме ви, че възпитаниците на университета, получили знания и умения в многопрофилната палитра от професионални направления и специалности, заемат значимо място в живота на страната ни, допринасяйки за развитието ѝ. Уважаеми професор Белоев, многократно съм казвал, че Русенски университет е бяла лястовица във висшето образование с всички свои инициативи. Малък фрагмент от новаторския ви дух може да се види във всичко, което направихте от началото на COVID-пандемията, но не само. Пожелавам ви да запазите този порив, да бъдете новатори и да побеждавате във всичките си начинания. В тази връзка е и тематичният подарък на Икономическия университет Варна към вас, една пластика на богинята на победата Нике. На вас и на преподавателите, служителите и студентите желаем бъдеща вдъхновена работа, а здравето, благополучието и добруването да съпътстват професионалните ви успехи през следващите десетилетия. На много е лето!